Здравейте на всички от село Рибново. Днеска протича поредния годеж за този сезон. Годежът на Невсе Киселова и Мелей Менков. Тук се намираме на върха на Рибново. Еленски камък. Тук на този камък между 40-те и 50-те години е стоял елен и до отпущава са го наблюдавали. От тук му идва и наименованието Еленски камък. Тук е и къщата на годеницата Невсе Киселова. Гледката уникална. Вижда се почти цяло Рибново. А сега тръгваме към къщата на Невсе Киселова. Да видим какви дарове са приготвили тя и нейните близки за годеника Мелей Менков. Къща се намира ето там. На много хубаво място. Да му е кеф на човек, като стане сутрин да пие кафе. Така. Те живеят ето тук на тази улица. Самата улица се казва Еленски камък. Това е една от къщите за гости. Къща за гости Еленски камък. А пък Невсе Киселова, годениста, живеят ето тук в тази къща. Тук ще бъде подреден чейза по цялата улица. На 8 и 9 февруари тяхната сватба. Това са руличките, които са докарани от Балкана. Всичко е сухо. Върху това дървено скеле, което ще бъде направено именно от тези рулички, ще бъде поставен нейния чист по тази улица. Сега влизаме в къща на годеницата да видим какви дарове са приготвили за годеника. И така влизаме в къща на годеницата Невсе Киселова. За да видим какви дарове са приготвили за годеника Мелей Менков. Днеска ще си разменят даровниците в читалището. Тяхната сватба ще бъде на 8-9 февруари. Благодаря на годениците и на техните семейства, че ме допускат да отразяваме техния така важен празник в живота на бъдещото младо семейство Невсе и Мелей. Така, това са сладките изкушения плодовете, с които братовчетките и близките на годеницата ще посрещат годеника и неговите родители и близки. Това е всичко за годеника Мелей. Така присъстват много сладки изкушения. Ще има да се наслаждават до сватбата. Това е тортата, която са приготвили. Ще разрежат годениците. Обувки, чехли, бузи, ризи, костюми за официални поводи, спортно елегантни. Ще има да се сменя.
през годината годеника. Якита. Така. Присъстват и постелки, пътеки, с които ще се застелят новия дом, килими. Подаръци много. Всичко е много хубаво, хайлия да име. Присъстват кърпи, завивки, халати, карета, столовки, одеяла, плюшени, възглавници, кувертюри. Много хубави неща. Живи и здрави да са, да се разбират и уважават, да бъдат сплотено семейство, това е най-важно, друго всичко се постига. Това е букета, който ще водят хорото днеска. Ето ги и накитите за годеника. Имаме и комплекти парфюми. Така, на момчета се подаряват задължително сребърни накити. Виждате гривни, синджирчета, пръстени, часовници. Много неща. Ето ги и годениците, запечатани в фотоси от техните важни моменти по време на връзката, откакто са запознали до сега. Така, скъпи приятели, това беше от къщата на годеницата Невсе. Даровете, които ще подаряват на годеника Мелеим. А сега отиваме в къщата пък на годеника, да видим годеника и негото семейство какво са приготвили като дарове за годеницата Невсе Киселова. И така, намираме се на 50 метра от площада на село Рибново. Тук е къщата на годеника Мелеим Менков. От тук ще тръгнат всички близки, родители, годеника, познати комшии към читалището, където ще ги посрещнат годеницата и нейните родители и близки. Къщата на Мелеим, една от къщите, те имат нова къща, подготвена за младото семейство. Знаете, че в Рибново малкият син остава в къщата на родителите, а големият започва да строи нова къща. Така, влизаме вътре в къщата да видим даровниците за годеницата Невсе Киселова. Така, намираме се в къщата на годеника Мелеим Менков. Отиваме при къта за даровниците. Това са подаръчета. Много сладки изкушения. Изключително много парфюми има, присъстват. Комплекти, кърпи, халати. Много красиви неща. Много сладки изкушения ще има до сватбата да си хапват бъдещото младо семейство.
Така. Влизаме да видим даровниците за годеницата на все киселова. Така, ще ви запозная обзорно близко с ударъците. Изключително много бузи има. Якита за всички поводи. Обувки също. Официални, спортно елегантни. Традиционната носия. Доста катове имаме, които са подготвили. Мелеим, годеника и неговите родители. Всичко е много красиво. Вижте какви красиви шалвари се изработват в Рибново. Изключително много красиви. Като дизайн, като материя, всичко това, голяма част от тези шалвари се нашиват от момите, от жените. Традиционната софра, която се слага върху шалварите, е една от престилките за официални поводи, когато имаме празници, сватби, годежи. Всичко се нашива ръчно. Изключително много голям майсторук са придобили нашите жени и моми. Във всяка къща си изработват с любов носията. Много красиво, хайрлия да има, да са живи и здрави. Това е така наречената антерия, нежната буза, която момата облича, а върху нея виждате получевия лек, изработен с перли, с маниста, с получита, изключително много трудоемко. Един от елементите на рибанската жена от нейната носия, много красив елек. Бузи имаме изключително много, които присъстват. Престилките не само за ежедневна употреба, но много от жените си ги ползват навсякъде. Вижте какви уникални терлици. Много бузи, втората забратка, която казаме и шерве. Всичко много красиво. Вижте какви интересни шалвари. Със здраве да си ги носи годеницата. Терлици. Интересни елеци. Бялата забратка тюлбето. Една от най-трудните за изработка. Една от двете забратки. Това е за официални поводи. Много красиви неща. Сега отиваме при къта с накитите. Ето ги годениците. Не се мелеем. Това са накитите за годеницата. При годеницата присъстват златни накити. Говорили сме много пъти, а при годеника се подаряват сребърни. Вижте колко красиви пръстени, медальончета, обици, гривни. Часовници. Колията, комплекти с обици. Още гривни, пръстени.
Много красиви неща. Живи и здрави да се разбират и уважават. Там насетне всичко ще постигнат. И така, отиваме към читалището, където ще очакваме годеника и неговите близки за официалната церемония, разменянето на даровниците между годениците и след това голямото хоро, цяло село на площада, ще споделя радостта на годениците, на бъдещото младо семейство в село Рибново, Невсе и Мелеим. И така, намираме се в читалището, където официално годениците ще си размерят даровниците. Всичко е подготвено. Баници, лакомства, сладки, където ще се почерпят всички присъстващи на днешния годеж. Годежът на Невсе Киселова и Мелеим Менков. След малко отиваме пред къщата на годеника да очакваме груповото тръгване с даровниците за годеницата и после цялото тържество ще може да видите в видео даруването помежду годениците. Намираме се пред къщата на годеника Мелеим Менков. Очакваме годениците и близките, родителите на годеника, където ще тръгне на групово към читалището. Там ще бъде официалната церемония, годежа, размяната на даровете от страна на годениците и от страна на годеника. И така, ето ги годениците, Невсе и Мелеим, родителите на Мелеим, неговите близки, лели, познати, комшии. Тръгваме към читалището, където ще отразяваме процес.
все честит ви годеж. Живи и здрави, много щастливи. Честит ви годеж, ага. Живи и здрави да са младите, да се разбират най-веке. Честит. Dăm bani 20 lei. Ne-au mamă că și-au mau. Hai, vară, pe se. Hai, zapă. Не може больше. Няма. А тега е плюс 20. Така, айде. Ей! Лош. Не подготвя си дошъл, значи. Дай да видим. Не. А много древно. Много е древно. Дай нещо по-найодно. Няма как да ги приберем. Няма ареса, ама самичка нечка не е много хубаво. Може на баща му на рада. Ложка. Байде ложка, не кажи къде беше смъшка. Байде ложка. Да видим. Добре. Готина е. Стай му да се пазарим. Добре, айде. Айде, заповядай.
Чуешь чего? Чего чтение, чего на них?
По-моему, шашка.
Тия все на 20 минути трябва да тирам песен тук да заглушявам. Reciam înțeles.
Машията не все. До две време. Стисни го малко, ще вярно малко. Аре за младо семейство, за будениците, от родителите на буденицата специално и от младоженеца за гостите от Корница. Айде от Зилпет и неговото семейство. Айде, Енес, оба! Айде, куме! Hey
Хайде, продължаваме самото семейство за прекрасните годеници от Исмаил Хатиб. Пожелание за щастлив семейен живот, много любов, щастие и късмет и много дечица от Исмаил Хатиб специално за чаровните годеници и да са живи и здрави. За чаровните годеници от Исмаил Хатиб с пожелание за щастлив семейен живот, много щастие, любов, късмет и много дечица. За годениците от Исмаил Хатиб специално да са живи, здрави и все така чаровни и влюбени. За чаровните годеници от Исмаил Хатиб и неговото семейство да са живи, здрави, много влюбени и щастлив семейен живот. От хороводеца от Исмаил Хатиб специално и неговото семейство. Мила моя, чуй ме ти, обичам те завинаги. Не искам, не мога да живея аз без теб. Мила моя, чуй ме ти, обичам те завинаги. Не искам, не мога да живея аз без теб.
смешната да пилея, ако не беше ти. Любовта да открия, ще в една лъжа и да си да пробия, ако не беше ти. Ако не беше ти, как щях да живея, без любов, без мечти, с личната да пилея. Ако не беше ти, любовта да открия, щеше в една лъжа и да си да пробия. За червоните годеници от Джемалето и Патмето. Да са жени здрави, много щастливи и вечно влюбени. Много здраве, берекет към семейството от родителите и от сестрата. От сестрата на годеницата, много специално. Вечерта кралица, сутри не пишеша, спокойно е оброва, в България няма тора. Татко ти е заведал, много се постарал, заведа като закорица, на сърцето и кралица, много ма бизнеса, тук интереса, няма покорица, ога вале, тя е моята принцеса, много ма бизнеса, тук интереса, няма покорица, ога вале, тя е моята принцеса.
чаровните буденици от Джамалето и Фатмено. Да са живи, здрави и много щастливи. Много влюбени от оркестъра Никат специално. Животът ти ще продължи, мислите ми принеси, далеко няма да огна, но пунктът ще продължа. Ти не си човек за мен, място няма ти до мен. Так, калиши сърцето, так, ще ме заето. Аз ли се, то не се забравите. Marino, много любими. От Джамалето и Фатмето за годениците от сестрата на прекрасните годеници, от сестрата на годеницата за чаровните годеници да са живи, здрави и много щастливи.
трябва вечно, мене би трябва, но повярвай и ще те забравя. Косите черни, устите и мене розекирани, и сълзища се направя, без душата ми е жива радва. Рибако, красива рибако, кажи ми колко ти струва, да ме целунеш, да ме прекареш, да си нещо само моя. Рибако, красива рибако, кажи ми колко ти струва, да ме целуне, да ме прегърне, да си вечно само моя. От прекрасните родители за чаровните буденици, да са живи, здрави, са така влюбени. Много здраве, щастие и късмет, любов от оркестър Уникат, студио Джовани и господин Кадриев. За най-добрите специално от Мурат Тахиров, студио Джовани, оркестър Уникат и господин Кадриев. За начаровите младоженци, много късмет, щастие, любов и щастие. За най-добрите на опашката, айде за Тахир, за Кунев и Еди специално. Един след поглед и те се влюби, умът си ма те загуби, светът светлука и опои ме. Рибърско сърцето ли е, рибърска душата ли е, страдам аз и плача аз, от любовите изгоря. Очите черни, косите черни, устите и мене розекирани, искам всичко се да правя, без душата ми е жива рада. Рибако, красива рибако, кажи ми колко ти струва, да ме целунеш, да ме прегърнеш, да си вечно само моя. Рибако, красива рибако, кажи ми колко ти струва, да ме целунеш, да ме прегърнеш, да си вечно само моя. Аре за прекрасните годеници от Исмаил Арнаутски и цялото семейство. Поздравявам годениците и техните родители. Да са живи, здрави и все така влюбени. От оркестър Уникат, студио Джовани. За прекрасните годеници. Много любов, щастие и късмет. От Кирчо и Мурат специално. Оркестър Уникат за най-добрите, за чаровните годеници. От Исмаила Арнаутски и цялата фамилия. За младо семейство и техните родители. И за всички на хорото от оркестър Уникат специално.
Месеца ти се водиш по протезия, сините ги докарваш до депресия. С гръбни блесък ти се скина сягане и се киваш за отигата ти мине. Момиче ти си най-добрата, отново природка играта. С поглед въркаш ми душата, умирам да си ми жената. Милион очи, как завидаш ми, обиграна си и дълго ти личи. И те да тежеш от телевизор, тебе всичко малко е. Топ гавили топ очите ти топ косите ти топ краката ти топ гавили топ пътила си топ и сила си топ и става. И купина, ще ти се пилича, айше, ти си готина жена, айше, ти в ритъма, ела, айше, ти си готина жена, айше, ти в ритъма, ела. Айше, ти си готина жена, айше, ти в ритъма, ела, айше, ти си готина жена, айше, ти в ритъма, ела. Аз величи дойде, айше, там ще ти звъня, аз величи дойде, айше, ти си готина жена, айше, ти ма ти помо, ела, айше, ти си готина жена. I see